видео с един приятел. Ето, Иван сам. Какво става сега, брат? Обясни на хората. Как си, що си, защо? Добре съм. Къде живееш? Приюта. В приюта? Как е там? Добре, дават ядене, всичко, наред. Банята ти, Банята баня? всичко. Леглото ти, ядене, Те ли? да. Сутрин, обед, вечер ви дават. Сутрин, обед, вече всичко. А пари откъде вземаш да съществуваш? Ходим на работа. Ти парите познаваш ли? Не, Не ги познаваш Не. парите. 10 лева, 5 лева не ги знаеш. не ги не знам. Така. Ами, ти къде си? По затвора си ходил? Да, в затвора, 2 години бях. А защо? За край ми. Те ли? Да. Що крадиш? Защото Ми няма какво да ям. нямаш какво да ядеш. Да. Ага. Ами, това. Майка, баща, имаш ли семейство? Имам. Къде Майка. са? Къде са хората? Нашето село. Петрале. Те ли? Да. Сега ако ти дам 20 лева, какво ще направиш? Не знам. Кажи честно, 20 лева ти не знаеш колко са 20 лева. Не знам. 20 лева, знаеш какво може да си купиш. Тук паржоли и това, но Ама няма да ги изпиеш. бе? няма да ги спиват. Обещаваш? Не. Как не? Няма да ги изпием. Ти взема яден. Те ли? Да. Добре. Сега ще дам един 20 так, да си купиш нещо. Добре. Обаче без да се пи. Не. Няма да си- пива. Напиваш се? Не. Как да не? Не съм те виждал. Една бира за един ден. Не всеки ден. Добре. Не всеки ден, брат. Не всеки ден. Да. Като ти се допи. Кога ми се пие една беличка, едно голонче. Добре, Иво. Давам ти сега. Аз Приятел си. всеки ден не пием. Кога с компания, аз, твоя приятел, Кой е браталния? бруталния, Напивате се двамата. напиваме се двамата и готово. Оня ден, къде имахме, какво си имахме, бе? Мента, едно ще мента и пихме тука двамата.